Машинка, ти какво мариш, мамо? Спорта ли гледаш, мамо? Спорта гледаш. Гледай, мамо, гледай. Претърпя най-добрия играч по голф. Това засили спекулациите около причините за този инцидент. В същото време отбора на Италия спечели старт от Световната купа по голф в Китай. Братята Едуардо и Франческо Монari донесоха първото отличие за своята страна в турнира. Италианците изпревариха само с 1-0 от отборите на Ирландия и Швеция. Звездата на Питсбърг Пингуинс Сидни Кросби постигна четвъртия хетрик в кариерата си и подаде за още 2 гола при победата на своя тим с 8-3 срещу Ню Йорк Рейнджърс. Останалите голове бяха дело на Евгений Малкин, Макс Талбът, Марк Китън, Паскал Дюпуи и Тейлър Кенеди. Това 6-та победа за пингвините в последните 8 мача. Ето и останалите по-интересни резултати. Ню Джерси, Ню Йорк Айлендърс 4-1. Мамина златна душица, ма тя запремести по-близо да ги вижда. Монреал Вашингтон 3-4 след Дуспи. Ванкувър Едмонтън 7-3 и Лос Анджелис Чикаго 2-1 също след Дуспи. Още спортни новини ще откриете в сайта на BTV. Сега останете с Емил Чолаков и прогнозата за времето. Юсерин усъвършенства запълващата бръчките терапия с силно концентриран хиалурон. Подобрява ефекта от вашата ежедневна грижа против стареене и запълва дори дълбоките бръчки отвътре навън без инжекции. Хиалурон филър и концентрат. Ново. Само от Юсерин. Машинка, гледаш ли, мамо? Мале, това дете. Машинка, и рекламите ли, мамо, ще гледаш? И рекламите ли, мамо, ще гледаш? Всичко ли ще гледаш? Персил при ниска температура. Пестите пари от електроенергия, равни на разходите ви за прах за пране за 8 месеца. Пестите с новия Персил Cold Active. Скучни реклами. Машинка, скучни реклами, мамо. Удоволствието да избираш от неповторима колекция първокласен шоколад. Възпаление на гърлото? Това не е проблем. Предизвикателството е да го излекуваш. Болка? Трудно преглъщате? За щастие има Тантум Верде. Тантум Верде облегчава ефективно възпалението и болката в гърлото. И сега почувствайте комфорта с Тантум Верде спрей, разтвор и таблетки с познамента и лимон. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Съдържа бензидамин. При употреба прочетете инструкцията. Къде е млякото? Млякото е в Несквик 3 в 1. Наслади любимия си Несквик с мляко, където и когато го искаш. Само добави студена или топла вода. Какво правиш, мамо? Какво гледаш, мамо? Телевизийка ли гледаш, мамо? За да запази свежестта, природата е създала най-добрата упаковка.